Бойчи, здрасти. Здравей. Ма, Бойчи, виждаш ли тая къща? Къде? Тая е тук. Тая е тук. Да, Къщата, виждам къщата. А виждате ли там? Има някаква важна Аз врата. я виждам. Аз Бо- я виждам. Да отидем там. Намерихме мистериозна врата. Ето ме и мен, ако не сте ме видяли още. Ето Да. ме и мен. Чакай, тук има пирон, който е ключен. Телемали. Антонио, какво е това? Астероид, чакай, трябва да сложа камерата. Наталия, тук има астероид. Тук има астероид, чакай да пикап. Але, намерихме, намерихме истински астероид. Наталия, да отиваме към нашата база. Само не ми казвайте защо моята база е корабълничарка. Айде, Наталия, бързо. Тръгваме. Айде. Хора, намерихме астероид. Бойчи, давай. Бойчи, айде, затваряй вратата. Натиснете лайк бутона. Да, и се абонирайте за кабанката, ето го астероид.